това видео няма да говорим за великите имена от физиката. Ще опитаме да навлезем в други светове. И да търсим физиката в тях. Има места, които не съществуват на нито една карта. Но присъстват в култури, религии и разкази от хиляди години. Едно от тях се нарича Шамбала. Добре дошли в истории от физиката. Шамбала не е град. Не е държава. И не е руина. В будистките текстове тя е описвана като място, където знанието е запазено чисто. Място, до което не се стига случайно. Някои го наричат царство. Други – състояние. Трети – мит. Но има нещо странно. Разказите за Шамбала се появяват в различни епохи, в различни култури, с удивително сходни описания. Все едно някой описва не място, а преживяване. Ако Шамбала е само легенда, защо хората са рискували живота си, за да я търсят? Защо монаси, изследователи и цели експедиции поемат към едни от най-недостъпните места на Земята? Отговорът не е злато. Не е власт. И не е територия. Отговорът е знание. Но не знание, което се учи, а знание, което се преживява. През 20-те години на 20 век руска експедиция навлиза дълбоко в Централна Азия. Водена от Николай Рьорих. Официално културна и научна мисия. Неофициално търсене на древни знания. Те не търсят Шамбала като град. Те търсят следи. И започват да записват нещо странно. Светлини в небето. Промяна в усещането за време. Силни вътрешни преживявания. Но тук повечето истории спират. И започват с мистиката. Ние няма да спрем тук. Експедицията се движи в регион с екстремна надморска височина. Ниско съдържание на кислород. Силни магнитни аномалии. Дълга изолация. И силен религиозен контекст. Това не е просто пейзаж. Това е среда, която влияе директно върху човешкия мозък. Липсата на кислород може да засили емоциите, да промени възприятието, да създаде усещане за откровение. Магнитните полета влияят върху ориентацията и мозъчната активност. И когато умът е подготвен да търси знак, той започва да го вижда. Будистките текстове не описват Шамбала като място, до което се стига с крака. Те казват, че тя се разкрива, когато човек е готов. Това звучи мистично. Но физиката ни казва нещо интересно. Реалността, която възприемаме, не е обективна. Тя е резултат от сетивата, мозъка и средата. Промени средата. Променяш преживяването на реалността. Ами ако Шамбала не е място, което се крие, а състояние, което се активира? Ами ако легендите описват момент, в който човек възприема света по различен начин? Не защото е избран, а защото условията го позволяват. Защото ако това е вярно, значи знанието не е заключено. То е навсякъде. Но изисква среда, време и тишина. Неща, които модерният свят рядко дава. Шамбала може би не е била скрита. Може би ние сме престанали да създаваме условията, в които тя се появява. А физиката все още не е готова да говори за това. Ако искаш да продължим да търсим заедно между науката, мистерията и онова, което още не разбираме, абонирай се за канала, за да откриваме заедно необятните светове на физиката.